И за пореден път цветя и свещи пред Френското посолство в София. Десетки дойдоха, за да изразят съпричастност към френския народ. Там сега е Евелина Сашева. Здравей, Евелина! Здравейте! Цветята пред посолството казват на човешки език «Ние ви подкрепяме». Поставени са добелезите на ужаса от старите рани на предните две атаки, за да изкрещят да живее Франция и за да постелят новите стъпки към по-силен френски народ. В извънредно изявление днес френския посланик Савие Дьо Кабан благодари на всички в нашата страна, които съчувстват на неговата. Смирено благодаря от посланника на втрещена Франция. Ще има опити на такива терористични атаки. В демокрация службите, нашите служби за сигурност работят най-твърдо. И въпреки изостреното внимание от ноември насам, 14 юли се случи. Знаеме откъде идва тази заплаха. Ние сме първата мишена от ИДИЛ, от Даеш, които използва самолети в Сирия и Ирак да ги удари. Според посланик Дьо Кабан, времето на чистата дипломация в Сирия и Ирак е минало. Има нужда и от дипломатическа и милитарна дейност там. А пред посолството на мълчалива днес Франция, молитвите са за мир. Скърби ме за жертвите във Франция и се питам до кога, до кога, до кога, до кога. Цветята са и от децата, памет на другите деца, от снощи. Там има много хора, че те са добри, че съм тъжен за тях, за тях и че не знам какво да кажа. 9-годишният Александър живее с родителите си и брат си във Франция. От 16 години майка му Милена е избрала за дом Западна Европа. Преживях, за съжаление, всички атентати там. И не мога да си представя, че може да си отмъщаваме за една колонизация. Ние също сме били колонизирани на времето. На синовете си Милена обяснява за особеното време на атаки, че някои градят, други рушат, че това е война. Семейството ще си тръгне за Франция през август. Споредното едно на ум. Мога се на доста. И така, за страха е само с смелост, но от друга страна не може да се спреме да живеем никъде по света. Но е изключително силно, когато сме там. Така. Надяват се мира в техния западен дом да се върне, защото и сега френските свобода, равенство и братство не са почернени, а изпълнени с воля да ги има. След помрачения национален празник на Франция и французите и българите, които ги подкрепят, се надяват, че все пак 14 юли ще остане символ не на кръвта, а на живота в свобода. Марина Сашева от Френското посолство в София, благодарим ти.